Ние започнахме от нула, много млад екип с лекари, които нямаха никакъв опит в сърдечната хирургия. В времето те успяха да вземат специалност. Вече имам 4 хирурзи със специалност, които мога да кажа, че са изградили като сърдечни хирурзи тук. За тези години хирургията в Токуда, специално сърдечната хирургия, мисля, че се наложи доста добре в България, с много добри резултати и много добри обеми на работа. И с около 1000, между 1000 и 1200 операции на отворено сърце, което представлява около 1/4 от обема дейност на сърдечната хирургия в България. Важното, което искам да отбележа, е, че се покрива цялата гама от сърдечна хирургия за възрастни. Основно екипа ни ходи на специализация в Льон при професор Обадия, а иначе асистентите ми многократно са ходили и са работили в Лайпциг при професор Мор. Тук при нужда може да се консултират пациентите с всякакъв вид специалисти от всякакъв вид отделение, а също така и да бъдат лекувани в тях. Основните отделения, с които ние имаме, нека да кажем, съвместна работа и ни се пресичат пътищата, това съответно са кардиологията, съдовата хирургия, общата хирургия и така. Нашите пациенти по принцип са кардиологично болни. Защото дали той ще е с клапен вициум, дали ще е с исхемична болест на сърцето или какво ли не, те се диагностицират. Преценяват се дали да могат да бъдат метод на лечение на инвазивната кардиология или на хирургията. След лечението, съответно, те пак остават в сферата на кардиологиите. Нека да кажем, че кардиохирургията е един етап от лечението на един кардиологично болен пациент. Мога да кажа, че предимствата тук на тази болница е, че всеки един пациент кардиологично болен се дискутира при диагностиката на неговия проблем, коя методика да бъде избрана за него. Все още, за съжаление, в България, нека да кажем, витае някакъв страх от сърдечна хирургия, за което не от без значение са и медиите. Но това е много така широк тема на дискусия. Но за пациентите мисля, че те, когато трябва да взимат някакво решение за който и да било кардиологичен проблем, мисля, че вратите на кардиохирургиите в цялата страна са широко отворени и аз мисля, че те задължително трябва да се консултират и с кардиохирург, за да може да им се изяснят предимствата и недостатъците на двата методика на инвазивната кардиология и на сърдечната хирургия. Предимствата на сърдечната хирургия може да ги обясни най-добре сърдечния хирург, а не който и да било кардиолог. Кардиохирургията като една, нека да кажем, нова специалност, свързана с много други специалности, високотехнологична, с използването на тези така наречени изкуствени сърца, за да се направи всяка операция. Това я прави още по-скъпа, защото самия консуматив, за да се направи, да се извърши сърдечната операция, е скъп. Цените, които са по здравна каса, са недостатъчни и мога да кажа, че за лечението на пациентите не се иска никакво доплащане, не се плаща абсолютно нищо и абсолютно, нека да кажем, че за всеки здравно осигурен българин е безплатно.